Вижте това, вижте какви красиви корени е пуснала тази смокиня и искам да обърнете внимание на един много важен детайл. Този метод е получил само едно поливане, нищо повече. Останалото е една тайна, която ще ти покажа в хода на видеото. Този метод е известен като Сахарауи методът, традиционна техника от райони, където практически няма влага, но въпреки това успявали да вкоренят растенията по удивителен начин. Днес ще ти го покажа стъпка по стъпка, за да можеш да го научиш и да имаш огромен успех, дори ако нямаш време, дори ако живееш в много сух климат или ако искаш да клонираш овощно дърво, което не искаш да загубиш. Този метод е идеален, защото изисква много малко поддръжка и предлага изключително висока степен на успех. С тази система можеш да получиш точно копие на своето дърво – смокиня, нар, ябълка, т.е. каквото имаш във фермата, градината или двора си. Сега да преминем към материалите. За сахарския метод ни трябва много малко – черна почва или торф или пясък. И трите вършат работа – еднократна чашка или малък контейнер, добре наточен макетен нож или ножче, тиксо, връзки или тънко въже, за да закрепим отводката. А за да го покрием, парцал, както традиционно са правили сахарауите, или черно фолио, което много добре задържа влагата. И освен това, едно парченце алоe вера. Не е нужна голяма листа, достатъчна е и малка. Отрязваме парченце алоe и изваждаме част от вътрешния гел. Нарязваме го на много ситно с ножа. В купичка смесваме това алоe с почвата, торфа или пясъка. Сместа трябва да остане влажна, мека, но не течна. Тази смес изпълнява три основни функции. Задържа влагата в продължение на седмици без поливане, дезинфекцира естествено раната, доставя естествени растителни хормони, които помагат за вкореняването. Сега преминаваме към смокинята. При този метод правим два разреза. Един от едната страна и друг от противоположната. Правим дълбок разрез, сякаш заостряме клончето. Премахваме кората и камбия, докато се покаже дървесината. След това правим абсолютно същото и от противоположната страна. Тези два разреза частично прекъсват потока на обработената сок, което кара хормоните да се натрупват в зоната на разреза. Това натрупване е стимулът, от който растението се нуждае, за да започне да образува нови корени. Сега ще подготвим сахарския въздушен отвод и тук е важно да се спазва правилният ред. Първо, подготвяме чашката. Вземаме еднократната чашка и правим вертикален разрез от горната част до средата на чашката, надлъжен разрез. Това ще ни позволи леко да я отворим, за да я пригодим към клона. 2. Поставяме чашката върху клона. Отваряме леко чашката и я поставяме около клона, така че отворът да е точно там, където са двата разреза. Чашката трябва напълно да покрива зоната на раната. 3. Закрепваме чашката. Когато е добре поставена, я закрепваме с тиксо, въже или друг вид привързване. Трябва да стои стабилно, без да се движи. 4. Пълним с приготвената смес. Сега, когато чашката вече е фиксирана, пълним вътрешността и със сместа от алоe и пръст. Правим това постепенно, като леко притискаме, за да бъде цялата рана напълно покрита. 5. Правим еднократно поливане. Поливаме много леко, само веднъж. Излишната вода ще изтече през вертикалния разрез на чашката. Повече няма да поливаме, алоe ще задържи влагата в продължение на седмици. След това покриваме целия възел с парцал, както се е правило традиционно, или с черен найлон, ако искаме повече практичност. Това предпазва от директно слънце и запазва влагата вътре. Нещо важно, сахаравийският метод обикновено не изисква допълнително поливане. Само едно поливане е напълно достатъчно, но ако по изключение видим, че субстратът вътре във възела е прекалено сух, тогава можем да направим едно малко допълнително поливане. И преди да продължа, искам да ти разкажа нещо много интересно. Сахаравийците не само използвали този метод, но и внимателно избирали кога да го прилагат. Те го правили по време на намаляваща луна. Защо? Защото от опит са знаели, че по време на намаляваща луна сокът на дървото се спуска към корените и надземната част остава по-отпусната. Това означава, че клонът има по-малко вътрешно налягане, губи по-малко сок през раната и много по-добре приема образуването на нови корени.
С две думи, растението страда по-малко и по-лесно пуска корени. Що се отнася до времето на годината, те го правили в началото на пролетта или в края на лятото, когато растението все още има сили да образува корени, но не е подложено на силен стрес от жега или пълна суша. През пролетта сокът започва да се движи и растението има енергия да се регенерира. А в края на лятото, когато жегата малко намалее, това е идеален момент за развитие на отвод, без толкова голям риск сместа да изсъхне. Вече идват резултатите. Когато отворим въздушния отвод, ще видим бели, силни и здрави корени, които обгръщат цялата зона на направените разрези. В този момент просто режем под мястото и вече имаме нова смокиня, идентична на майчиното дърво. Какво означава идентична? Означава, че това ново дърво ще дава същото количество плодове, със същото качество и за много кратко време ще може да започне да ражда. Това буквално е генетичен клон на майчиното растение. Това е много важно, защото когато се опитваме да отгледаме овощно дърво от семе, почти никога не получаваме същия вид плод. Семената смесват генетиката и резултатът е лотария. Може да даде много плодове, малко плодове, лоши плодове, или дори може да отнеме години, докато започне да ражда, или изобщо никога да не даде плод. Затова този метод е толкова ценен, защото като клонираме майчиното дърво, знаем точно какъв плод ще получим и не губим години усилия. Сахарският метод ни гарантира, че новото дърво ще бъде също толкова здраво, също толкова продуктивно и със същите характеристики като оригиналното дърво. Последен съвет: когато премахнеш отводката и засадиш новата си смокиня, постарай се да поддържаш субстрата леко влажен през първите седмици. Не е нужно да се преполива, просто поддържай влагата. Така ще осигуриш новите корени да се адаптират добре и растението ти да започне да расте силно още от първия ден. Преди всичко искам да изясня нещо много важно. Техниката, която използвахме, е възможно най-точно възпроизвеждане на оригиналния сахарски метод, но с използване на съвременни материали, за да бъде по-практична. Сега ще ти го кажа с пълна искреност и отличен опит. Ако вместо да направим два разреза, направим пълно пръстенуване, т.е. премахнем цялата кора около клона, процентът на успех е още по-голям. Това е доказано и работи по-добре в повечето случаи. Но тъй като днес практикуваме сахарския метод, точно както са го правили те, ще направим само два дълбоки разреза, един от едната страна и един от другата. Исках да изясня това, за да избегна обърквания. Ако това видео ти е харесало, коментирай, харесай го и го сподели с някой, който обича растенията, защото този метод може да помогне на всеки да размножава и клонира своите овощни дървета у дома. И много бих се радвал да ми кажеш на кое дърво ще пробваш този метод или от коя част на света ме гледаш. Ще се видим в следващото видео.